Здравейте, приятели! Днес се включвам с едно видео, което ми хрумна, докато четях един от коментарите ви в предишното видео, в който има 4 въпроса, които ми се сториха интересни и според мен ще бъдат полезни за някаква част от вас. Така че, докато гледате как съм хоум офис и махам нагар, ръжда и боя от това гърне на Бравус, ще ви разкажа малко повече за тези въпроси. Започваме с въпрос номер 1, който го задава Дизартър. Как намери купувачи? Става въпрос за балансирано и вкусно. Интересен ми е процесът по продажбата на такъв бизнес. Интересен е начинът, по който намерих купувачи, тъй като не е стандартния, както е има един сайт КПД. Въпреки че го бях пуснал и там, реално намерих най-много потенциални купувачи в Imot.bg. И защо Imot.bg? Защото там найема, който бях написал, е 500, мисля, че 500 лева, което е и самата истина. Но този наем е доста атрактивен за пазара, който е в момента, и затова доста хора ми се обаждаха. Като в обявата съм написал, че се продава с правото за наем и целия бизнес. По този начин аз имам доста голям експожър на хора, които кликат на обявата, защото наема е брутално нисък, и в крайна сметка хората, които търсят такова място, най-вероятно ни трябва и оборудване, освен ако преди това не са имали друго оборудване и просто се преместват на ново място. В случая беше първия вариант. Намериха ме хора, които не живеят в България и искат да пробват нещо тук. Свързаха се с мен, между другото доста хора, направили сме над 10 огледа, като при един от огледите имаше 4 различни човека, те всъщност бяха 7 или 8, но всеки си беше с някакво другарче. Това е начина, по който аз намерих купувачи. Другия въпрос е за процеса по продажбата на такъв бизнес. Аз все още не съм минал изцяло целия процес, така че не мога да дам конкретика. Това, което знам, че предстои в момента, е да оформим договор за покупко-продажба, който да включва какво точно се продава, тъй като то не е само оборудването, то е някаква интелектуална собственост, която имам. Трябва да бъде доста добре описано. Трябват ми данните на въпросния купувач и допълнителни детайли, които в момента не мога да кажа, тъй като договора не е пред мене. След това трябва да се смени собствеността в агенцията по вписванията, да бъде вписан новия управител и след това с тези документи да се отиде в банката, където да бъде вписан новия собственик на фирмата. И тук има един триков момент. Реално човека, който ще се занимава основно с това заведение, не е български гражданин, той е гражданин на трета страна, т.е. не от Европейския съюз, което налага да бъде вписан като управител жена му, защото е много вероятно да бъде отказано изваждането на банкова сметка. Няма законово изискване или ограничение това да е така, но реалността, която ми сподели адвоката, който се занимава с тези неща, ми каза, че е точно такава. Така че тя ще бъде вписана, пък нататък, ако той успее да си извади собствена сметка, ще бъде плюс за него. Втория въпрос е как намери своя ментор и с какво ти помага той. Намерих го още 2019, когато се присъединих в менторската програма на Стани Никола, моя ментор и Никола. Той ми помага с съвети какво да правя, какво да не правя, и всяка седмица имаме разговор, в който споделяме, понеже не е едно на едно, са групови разговори, споделяме няколко човека, може би 4, 5, 6 в един разговор, какво се е случило изминалата седмица, какво предстои да направим, и ако имаме някакви въпроси, проблеми, споделяме и ги
изчистваме. Така че аз винаги съм искал да имам такъв човек до себе си, но не съм сигурен къде да го намеря. Както казах, аз съм го намерил още 2019, когато се присъедини в тяхната програма. Това, което мога да те посъветвам да направиш, ако искаш да се обграждаш от такива хора, влез в Discord обществото на Impact, ако не си там, и с добро отношение, допринасяне към останалите в това общество, и според мен ще бъдеш забелязан, добре прият и съответно ще ти се помогне, ако имаш нужда. Защото ако основната ти дейност не е свързана с развитието на собствен бизнес, по-скоро няма смисъл от такова нещо, така че това е моят съвет. Третия въпрос е: твоят ментор даваше ли ти повече съвети, докато виждаше, че нещата не вървят? Това, което аз съм му споделял, не е особено детайлно, но когато му обрисувах в най-общи линии какво се случва в заведението, той просто ми каза да спра от днес за утре. Ако го продам, ако не, здраве да е, но колкото се може по-бързо да спра да правя това, което не искам да правя и това, което не ми носи удовлетворение, и да започна да правя точно обратното, да намеря моето нещо и това, което ме пали. Четвърти въпрос: с този лазер смяташ ли да се насочиш към нещо по-индустриално или ще го съчетаваш с домашното почистване? Това, което според мен е смислено да правя в момента, е точно това, индустриалното, или сега това не бих казал, че е чак толкова индустриално, защото е по-скоро гаражна история, но домашното почистване според мен не е удачно да бъде правено с този лазер. Има изключения. Давам пример с мухъл, който се е натрупал по фугите. Доста успешно го унищожава и повече на това място не се появява мухъл. Преди няколко месеца пробвах на едно място вкъщи. Нарочно не съм почиствал около него. Имаше само една ивица, която почистих. Около него си има. Пак казвам, нарочно не съм ги чистил, просто за да видя какво би се случило с него. Там, където съм почистил, нямам никакви последващи проблеми. Така че по-скоро ще го използвам за такива цели и почистване на фасади от графити. Това е нещо, което според мен има най-голям потенциал. Даже имам и оговорено почистване на моя комплекс, тъй като тук има доста глупости изписани по стените. Това видео е по-кратко, 7-8-10 минути. Надявам се и следващите видеа да бъдат толкова кратки, защото иначе малко по-трудно се гледат. Чао от мен и до следващия път.